И здравейте, абонатчета, съм вашия профил Хикс Кок да бе. И днес ще ви покажа моята фарм атака. Ето, виждате я. И в клан Кестъла какво трябва да имате? Така, пускаме и търсим някой с хубав дарк. Ако има хубав дарк, ние ще го вземем, защото на нас ще ни трябва дарка. Защо така не мога да открия? Не знам. О, ето 1183 дарк. Идеално. Сега гледайте какво ще направим. Пускаме един великан задължително. Ето, винаги трябва да сме готови, защото виждате, излезе дракон, излезе и някакъв великан. Сега ще изчакаме да умре великана и ще ги извикаме да ги убием с арчери. Така, великана умря, както си знаех. Така, сега трябва да вземе така, виждате и дракона е взет вече. Пускаме великаните. Пускаме и тези великани. Така, пускаме и от тук. То, виждате, пускаме да влизат навътре. Така. Пускаме за възстановяване на кръвта. Пускаме да влизат навътре лизардите с това. Пускаме на Кинга Хаст спела и отиваме предарка, много ясно. Виждате, този го изядохме направо. Сега тук ще запазя великаните, за да могат да унищожат всичко. Може да взема Тонхала. Арчерите да могат да вземат Тонхала и да вземат 250 дарк. Добре, дано да унищожат. Добре, дано да го унищожат. И да, унищожиха го. И сега трябва да унищожат и Тонхала и всичко е готово. Виждате, великаните продължават да разчистват.
Добре, сега гледам, че идеално се справихме. Няма кое да застраши арчерите. Всичко е много нагоре. Добре. Тридесет секунди остават. Надявам се, че арчерите ще успеят да вземат Тонхала. Има 20 секунди. Да, ще успеят, но този гаден скелет ще прекъсне. Добре, супер, взеха го. Това исках да стане идеално. Убиха Тонхала, за да можеш вече, ако не сте разбрали от новия апдейт, в Тонхала се състои половината Дарк от армията. Това мисля да е за този клип. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, натиснете бутона харесвам. Това е от мене. Довиждане.